Здравейте, приятели! Днес ще играем Тока-Бока. Като буквално нямам всичко, но това са нови. Това е къщата ми, което прави. Това също е старо, това също. Трета новичка, даже може да идиш на басейн. Тук също може да идиш на музика и на снимки. Тук това също е ново, тук се прави шейкове. Тук отиваш да идеш раци. Тук пак може да отидеш да плуваш. Тук също можеш някъде да се разходиш. Тук тези мисля, че ги знаете. Ще качам в YouTube за Тока-Бока. Сега ще ви покажа моята къща, ще ви разведа, за да я видите. И да, ако искате да качвам повече за Тока-Бока, може да ми пишете долу в коментарите, ако искате. Така. Чакаме. Чакаме сигурно една минута, докато мине, или 10 секунди. Така. Чакаме. И сега ви показвам. Значи това е гардеробната им, първото. Второто е хола, там където се седят. Трето е стаята им, раничките. Шенцето, моливите с насечето. И тук е отделна стая за писане на домашно, като виждате, че има книги, химикалчета и всичко друго. И сега ще покажа моите герои. Ето. Сега ще ви кажа, това е Никол, това е Краса. И да започваме да играем. Никол, искаш ли да си напишем домашно, защото... Да. Добре. Казвам го домашно, защото, нали, просто няма домашни. Просто трябва да пишат нещо там просто. Защото, да, все още не са в някакво училище, защото нямам как да намеря училище. Искам да дам книгата. Трябва да прочита ценно нещо. Да. Да. Тук не чуете. Сега ще си чета тук книгите. И си вече са ги прочели. Хора, малко не съм се върнала, но... Така. Оставаме тук книжките, химикалчетата. И да. Оставяме ги. И те сега идват да си почиват в хола и нещо ще правят. Краса, искаш ли малко да се разходим? Да, може. Добре, ако искаш да вземем малко пари, да се разходим с приятели. Добре, чакай да им звънна. Да ги питам дали искат. Нали след тях да им звъни. Ало, ще искате ли да излезете с нас на разходка? Да, разбира се. Добре. Искат, хайде. Добре, хайде. Аз мисля да сме си така, защото, нали, двете сме облечени еднакво. Да, супер е. Добре, само да си вземем чанти. Не знам кои чанти да вземем. Айде сложим очила. Добре, съгласна съм. Аз си слагам тези.
Аз мисля ето тези. Опс. Да, супер. Добре, мисля да не взимаме. Да вземем само една чанта. Добре. Поне да си имушим паричките. Не знам да се поверят тук. Не, ще вземем просто малко пари. 100, 200, 300, 400, 500. Да стигнат. Не става. Къде да ги проверим? Добре, хайде ще ги държа в ръка. Добре, хайде. Хайде, сега ще ви кажа кои са приятелите. Значи от приятелите са и това момиче, това момиче, това момче и ето това момиче. Е от също от приятелите й. Така че, опс, я слагаме тук. И те вече са дошли. И превод. Ако искате да разберете къде са отишли те, може да ме последвате и да харесате това видео за още такива видеа. Чао!